Слушайте ни по Дарик. Гледайте ни на daricradio.bg. Седмицата на Дарик Радио. В седмицата на Дарик с вас е Константин Вълков. Добър ден отново. Наживо от Украйна сега. На пряката ни телефонна линия Марк Нейвил. Това е британски фотограф. Здравейте, господин Нейвил. Hello, good morning, Mr. Neville. В момента къде сте? Where are you at the moment? Good morning. I'm Добро in утро. Lvov at the train station. В момента съм на гарата. Вие бяхте в Киев, ако не се лъжа, всъщност и живеехте там. Кога се евакуирахте? If I'm not mistaken, you lived in Kiev. When did you leave the place? When did you evacuate from there? Well, I moved to Kiev in October 2020. През октомври 2020 година бях командирован в Киев, преместих се там. В четвъртък сутринта се събудих от взривове и сирени. Живеем с приятелката ми в центъра на Киев. Цял ден не мръднахме от апартамента. И слушахме, че ще има обстрел на президентството, което е на 50 метра от нашето жилище. И много бързо трябваше да реша да защитя себе си и приятелката си. Успяхме да си проправим път на микробус от Киев до Лвов. Четвъртък вечерта през нощта тръгнахме. Почти цял ден, 23 часа пътувахме с този микробус. В Лвов пристигнахме с нощи. Лвов е близко до полската граница и днес ще направим опит да преминем границата към Полша. И трябва да реша оттам нататък дали да оставя приятелката си в Полша, близо до Украйна, или аз да остана и да се опитам да довърша книгата си за войната. Всъщност, вие оставихте цялото си имущество в Киев, така ли? Is that right? I'm sorry, I missed that question. Did you leave all your belongings behind in Kiev? Yes. My books, my photographs, книги, снимки, фото си, целият ми живот, което е важно за мен, всичко стана. Беше ли само дрехи и лекарства, водичка, някоя друга хапка за ядене? Беше ли подценена атаката? Много анализаторите казваха, че Русия няма да нападне, няма да има война. Каква беше медийната ситуация в Украйна в часовете преди четвъртък? I'm sorry, could you repeat that question? Was it underestimated? Many analysts said that Putin will not attack. What was the media situation in Kiev prior to the attack on Thursday? Well, you know, it was this attack, this full-scale invasion was expected and not expected at the same time. Пълномащабна инвазия. So, as your listeners will know, както слушателите знаят, преди 8 години Русия нападна Украйна и има война от преди 8 години. И всъщност украинците са свикнали с войната. Въпросът беше кога, не дали ще се случи тази пълномащабна инвазия.
And I've been trying to warn the Опитвах се international да предупредя community международната about общност the real threat of war. за реалната опасност от войната. Ever since I moved here and before, Откакто and дойдох тук unfortunately, 2020 година, но за съжаление most people in the West have completely ignored the повечето situation for 8 от years хората на now. Запад подценяваха тази ситуация за в продължение на 8 години вече. So there's been a disgraceful lack of reporting in international media. Абсолютно ужасно беше нежеланието да се отразяват нещата в последните 8 години от страна на медиите. Ever since 2014, От 2014 насам. also a complete lack of support, really. in real Абсолютно никой не обърна внимание, не подаде ръка тук на хората. terms. And I'll tell you what needs to happen. И It's ще ви not кажа какво people. трябва да се People случи. understand. People Хората- from all over the world, people Хората from от целия Europe, свят разбират от have Европа, been America, all over the world. Америка, sending me good навсякъде. wishes, Обикновеният човек разбира какво може да се and очаква they от Русия. stand behind and with the Ukrainian people. И те изказват искрена подкрепа на украинците, на хората в Украйна. The only people not standing behind Единствените Ukrainian people хора, които не подкрепят украинския народ, са правителствата. are international governments, Международното, are politicians, are all the Ръководство, people who can управление, help in real политиците terms. смятат, So че there's няма four какво. things that need to happen immediately. И трябва наистина незабавно да се направи нещо. The first thing is we have to be Първото, allowed трябва immediately to join NATO. веднага Украйна да бъде приета в НАТО и да се спре с тая бюрокрация и с тая бумащина. Secondly, На второ NATO needs място, to start controlling the airspace over Ukraine. НАТО трябва да започне да контролира въздушното пространство над Украйна. Because we don't want to be bombed. Защото не искаме да ни бомбардират тук. And these sanctions И that the West санкциите keep on talking на about, Запада they need to be real sanctions. трябва да са And they need to be истински imposed and enforced и да се immediately. изпълняват незабавно. And also, of Също, course, разбира се, payments through the SWIFT global banking system need to be Суифтовете, stopped суифтовите in and out плащания of Russia. към и от Русия трябва да бъдат прекратени. So it's not a lot to ask, I think. Не искаме It's very много. basic things. Основни And неща. governments need to work together now, today, И to make най-после it happen immediately. правителствата трябва да се задействат незабавно. Бихте ли ни разказали колко хора планират или напускат Украйна последните часове? Какви са впечатленията ви в момента от града, в който се намирате? Your impressions are from where you are at the moment. How many people are thinking of leaving the Ukraine? What are the numbers of these people? Have you got any information? Well, by law now, if you're a man or a boy, По закон, aged between ако си 18 and 60, you're not allowed to човек от leave мъжки the пол country. между 18 и 60, нямаш право да излезеш от Украйна. They're also giving out guns to civilians И to раздават protect themselves. оръжие на цивилното население да се защитава. And but of course, you know, millions Ма of people разбира are се, leaving милиони напускат страната. because Защото, you know нали знаете, it's no use to die. има Dying ли смисъл doesn't да serve умреш? anyone. Кому помага това? The international community needs to step up and help. I'm Международната at Lvov station общност now, трябва and there's thousands of people queuing to спешно get да вземем trains мерки. to Хиляди сме тук на гарата в Лвов и чакаме някой влак да ни откара на някъде to the Polish border. за полската граница. And Предимно. the Polish community have been great. They're really doing everything they can. Полския народ, Teams of activists Полша наистина са великолепни граждански организации. Организирали са много добре приема teams of refugees, на бежанци. teams of Polish activists are Има поляци, екипи на място, refugees които at the организират border on the other side. бежанците на границата, от другата страна на границата ги поемат. Me and my partner have already been put in touch with Тоест, those teams. аз и партньорката ми вече имаме връзка с тези екипи. Има And the различни... next thing is, Да? sorry, go on.
Кажете. Да, ще ви прекъсна, простете. Различни данни има за това до каква степен в момента Украйна е способна да се защитава. Какво е вашето усещане там на място? There are different opinions as to the ability of the Ukraine to protect itself. What is your view on that, because you're on site? Oh, I mean, that they will win. Don't doubt it. Ukraine will win. Ще стане. Украйна ще спечели тази война. They've already caused considerable damage to Russian forces. Вече има доста поражения върху руските въоръжени сили. And what people don't understand is Хората, това, което не го разбират, е, че украинците са горд народ. And resilient. И жилав народ. And they won't give up. Няма да се откажат. Не, няма да се откажат. So, it may take a while. Може време да мине, но Русия Russia will be forced to leave Ukraine again. ще бъде принудена да излезе от Украйна отново. Вашата последна инициатива е спрете танковете с книги. Преди да завършим, само няколко думи за това. Your last initiative is Stop Tanks with Books. Before we end this interview, can you tell us more about it with a couple of words, please? Yeah, so I started making this book several years ago, and I always had the idea, which I'm doing Преди now. няколко години се зароди тази идея. Тя винаги е съществувала при мен, че To send my book out to the international community, to diplomats, to трябва politicians, да разпращам моите произведения на дипломати, на политици, да видят отблизо за какво става въпрос. to celebrities, to everyone who has it in their power to help Ukraine. Известни личности, за да видят какво се случва в Украйна. So I made the book at my own expense, printed in Istanbul. Сам си публикувах книгата, печатницата беше в Истанбул. And last week, before the war Миналата began, седмица, преди да тръгне войната, I started sending hundreds of copies of the book стотици копия от тази книга започнах да разпращам to the target audience in на the West. целевата аудитория в света и And на the book правителствата. contains photographs I've taken Имам in Ukraine over the past 5 снимки, years. които съм правил в Украйна от последните 5 години вътре в тази книга. It contains short stories about life in Кратки Russian разкази occupied Donbass. за това как живота тече в Донбас And it also contains a call to action to the international community. и апел към международната общност. Много ви благодаря. На живо от Лвов, Украйна. Това беше Марк Невил, британски фотограф и журналист. Сега се прехвърляме към Гийом Шовин, който също е в Украйна. Здравейте, добър ден. Къде сте в момента, Гийом? Hello, Guillaume. Yeah. Where are you at the moment? Now I am in Strasbourg, in France. Във Франция са в Страсбург. Вие сте се прибрали вече. You have left the Ukraine. You're home now. Sorry, I didn't. You are not in the Ukraine. You left the Ukraine. No, I am still in contact with my friends in Ukraine. Да, но поддържам непрекъснат контакт с приятелите си в Украйна. Каква е ситуацията там? Какви са последните данни, които получавате? What is the situation in the Ukraine? What do they tell you? It's a big surprise, a bit like a situation. Много са изненадани от ситуацията. Because when Putin recognized the separatist countries, когато Путин призна сепаратистските държави, a lot of people in Donetsk were very happy that the war is now over. Много хора в Донецк смятаха, че ще се свърши с тази война, че е спряна. But the very next day, when the invasion started, но на следващия ден, was shocked. като започна инвазията, всички бяха стъписани. And now my friends on the Ukrainian side, it's the same. They were waiting for an attack, but not this big. И всичките ми приятели казаха, беше ни нападнат, ама чак пък толкова силно. And now, from this morning, we are seeing
people in the streets of Kiev with guns, and we are very afraid that it can be the chaos. Виждаме днес от сутринта хора да се разхождат из центъра на Киев, носейки оръжие. И това не може да е на добро. Чувстват ли се украинците предадени от Европа? Do the Ukrainians feel betrayed by Europe? I hope so. Мисля, надявам се, че е така. It's my own opinion, but yes. Това е мое лично мнение, но да. Yes, because Europe promised a lot of things since 8 years. От 8 години обещава Европа много неща, но нищо не се случва. Вярно ли е това, по данните, които имате, че Русия продължава да атакува военна инфраструктура без цивилни обекти? As to the information that you've got, is it true that Russia is only targeting military sites? It's the official language, but I'm not on the ground, so I Това е официалното изявление, ама не съм на място. A lot of testimonies about the bombing of strategic sites, but also about Има civilian доказателства за бомбардиране на стратегически обекти, обаче и много цивилни And from France, са поразени. From France, I just have to. I can just read the testimonies on my friends on both sides. От Франция се доверявам само на това, което ми казват приятелите от двете страни. Тяхното усещане какво е? С предишният гост, с когото говорихме, каза, че Украйна ще победи в тази война. What is their sentiment? My previous counterpart we talked, we had an interview with a colleague from the Ukraine. He said that his feeling and the feeling of the Ukrainians is that they will win this war. I hope for them because it's their own country, but unfortunately in a war. Се надявам за това, защото тази война продължава отдавна. And there can be no winner in such a war. Only. А във всяка война победители няма. Гийом Шовин, фотограф, който от дълги години снима в региона на Донбас. Сега се прехвърляме към Алексей Ковалев. Здравейте, добър ден. Now we go to Alexei Kovalov. Добър ден. Добри ден. Преди време въпросът беше: искат ли руснаците война? The question was, хотят ли руския война? Сега въпросът е: до кога ще искат Путин? The question is, till when will they want Putin? Какви са настроенията вътре в Русия? What are the sentiments in Russia, Alexei? Well, it's hard to tell if you for sure giving you numbers from the polls. Трудно е да се каже точно колко са на брой тези, които имат различни позиции. Все още нямаме допитвания скорошни. Но със сигурност мога да ви кажа, че много руснаци са наистина оплашени, смъртно оплашени от тази от фотосите от войната. Because it's one thing when the Russian army takes Crimea in a bloodless and triumphant operation. Едно е да анексираш Крим в една безкръвна и една операция, която е победителна операция. And it's a very different thing. И е много различно. To see cities that look exactly like Moscow, да видиш градове, които изглеждат по идентичен начин като Москва, София, Белград, Брюксел. Kiev, a city of 3 million people, where most people speak the same language as us and live in the same houses as us. Милионен град. Хората там говорят същия език като нас, живеят в същите жилища като нас. And you see this city which looks like an identical copy of Moscow. Виждате този град, който е копие, идентично на Москва.
When you see a house just like I just saw a house just like Току-що mine видях един блок, ама също като моя, being hit by a Russian missile. And I can ударен от imagine руска myself ракета. being, И аз си представям как аз and you cannot just forget this. You може cannot да delete съм this вътре. image from your mind. Ето, тези образи не се забравят никога. There is no propaganda that can explain this. И няма пропаганда, която да може да оправдае и обясни това нещо. And I expect a lot more Russians to И wake up очаквам to the, много повече руснаци да се събудят to the horrific, unforgivable nature of this war. за тази ужасяваща и непростима война. Чисто медийно, как се представя войната In в the media Русия? environment, how is the war reported in Russia? It's a very different picture on the state media. Много различна е картината в държавните медии. They are even prohibited from calling this war. Те даже нямат право да наричат това война. You don't see any reference to war. Никой не говори on за the война state media. в държавните медии. You are only allowed to call it special operation. Имаш право да му казваш само специална операция. And now we have just received a warning from the censorship ministry. Току-що от Министерството на цензурата ни изпратиха предупреждение That we cannot call да не this наричаме war either. We are only allowed to война. use official И sources. частните медии трябва да се позовават само на официални руски източници. That we are only allowed to call a special operation and only use official sources. И т.е. да я наричаме специална операция войната и да се позоваваме само на официални източници. But people also have access to Но social хората media and имат other media. достъп до социалните мрежи и други медии. And the abyss between the official information И in Russian state media огромната пропаст между тях и официалните медии в Русия and reports in independent media like ours, Medusa. се вижда и огромната разлика между репортажите в държавните медии и в нашата медия Медуза, например. So unless they completely switch off Докато access to the internet in Russia, не and дръпнат access to шалтера all на social интернета media в and all Western media, Русия и шалтера на интернета на независимите свободни медии, which is, by the way, I'm afraid, a very realistic prospect in the next защото за мен е много реалистично това да се случи скоро. Има ли достъп до Фейсбук? Твърди се, че има They have проблеми access с to това. Facebook because some people say they can't. There are problems. Yes, they have yesterday announced Вчера съобщиха, that they will be sanctioning че Facebook for allowing fakes and propaganda. има санкции жестоки към онези, които в кавички пускат фейкове и пропаганда. And now it's very difficult to access Facebook in Russia. И е много трудно да се достъпи Фейсбук сега от Русия. Unless you use VPNs and proxies. Само през проксите и VPN можеш. Кажете, какво е отношението в Русия Can you tell us what the спрямо attitude санкциите? in Russia is Ако щете, vis-a-vis the sanctions и against такива Russia? санкции, като Sanctions like изключването на Русия от Евровизия и преместването Eurovision на финала на Шампионска лига от Москва в ban and the change в of the Париж, Champions League final from които Moscow реално to няма да Paris, имат which ефект. realistically will not have any effect. Well, of course, sanctions will be brutal and they will. Да, санкциите се surely очаква work. да бъдат брутални. And they will, and this will be like a carpet bombing, a wholesale punishment of the entire Това nation. всъщност е, как да ви кажа, бомба без цел. Той ще бъде наказан на цял един народ. But what's a lot more dangerous and this Много will have по-опасно, a much more lasting effect than any което sanctions. ще има много по-траен ефект от санкциите обаче, That all Russians, regardless of our че attitude to this war, всички руснаци, независимо какво е отношението им към тази война, for many decades and generations to come, will be a pariah nation. десетилетия и поколения наред ще бъдат стигматизирани като една
недостойна нация. Начинът... And I've seen this before. Виждал съм и преди. Като чуят хората, че съм руснак, веднага се обръща отношението им към мен. 44 милиона украинци има в света и ще гледат на нас с лошо око. Украинският народ е братски нам народ. Роднински връзки имаме и от към родата на баща ми, и от към родата на майка ми имаме роднини украинци. Съпругата ми, всяко семейство в Русия има роднини и близки в Украйна. Или пък дедите му са от Украйна. Това е една национална трагедия за руснаците. Начинът Путин да бъде спрян какъв е? Единствено вътрешният му кръг или по друг начин? Is it to penetrate his internal circle or in a different way? I don't think there is any other way because мисля, че няма друг начин. Защото той си е в бункера. So unless there is some kind of elite coup, ако няма някой преврат от неговия елит, от страна на неговия елит, I don't think there is a way. Не вярвам, че има начин да го спреш. Имайте предвид, че имаме работа с човек, който не действа логично. Сега се е изолирал тотално и информацията, която стига до него, е силно филтрирана. Ясно е, че са го лъгали, че това ще стане една блиц операция, кратко и бързо всичко ще се реши. That Ukrainians are just really longing to be liberated from what they call on Russian television the Nazi junta. Искат, видите ли, искали украинците да ги освободят от това, което по руската телевизия се нарича нацистска хунта, което е правителството в момента. Че украинците, видите ли, ще посрещат руснаците здравствуйте, братушки, с цветя и с венци. Това обаче не става. Вижте новините. Алексей Ковалев от Русия в седмицата на Дарик Радио.